Здравейте хора, аз съм Нен Електрушен 123. Днес ще играем с Милбо 123. Ако случайно не знаете защо спочнахме на новото, е защото на 0.17.2 версията на Майнкрафт се бъгваше и заради това. Само да помолиш да спреш. Що? Защото нямам храна. Спокойно бе. Моля те. Брат, ти се оцелява. Добре, моля те, само като си намерим храна ги пускаш. Айде бе! Ти се оцелява, трябва да се опаш. Чекай, айде бе! Има такъв вариант. Нямаш храна, аз точно как ядеш, ей? Ей, Кой една пържолка имам? аз пак имам две такова. Крапа! Кокошка! Чай си направя на кирка. Аз чувам в мината. Добре, къде ти кажа? Давай. Ще събирам храната да дърво. Знаеш кой е най-гъмто на тази версия? Че кол. Че местата за нещата са малко. Аз вече почна да взимам камък, ако не знаеш. Да, ще ги спра. Чакай. О, баско! Аз го взимам, да знаеш. Аз не съм се взимал дървочето. Що ли? Няма. Как да не? Аз обрах. Колко? Сега ще го дам. Дай. Чакай, 9, 10, 11, 12, 13, Баче, 13. ето храна, де 15. ми даш. Ето ти дам пилета. Къде? Аз ги взех. Ето ти такова. Значи, той. На те давай. Ете спера ще ги взима, чуля. Ето ти кожа. Трябва за такова. Давай като. Ето ти той. Значи той бе. Я ми дай малко пръчки. Шит. Дай ми малко пръчки. Как да нямаш дърво, да си 5 дърво? Всичко. Ама аз имам крафтинг тебе, бе, тапак. Ти си трагедия. Искаш ли? Не, всъщност аз мога да направя меч. Искаш ли? Давай. Чакай да взема още малко камък. Трябва ми на камък. Ти имаш? Да. Аз се вземе. Дам пръчки, бе. Наистина. Ще стигне за меч. За меч ще стига. Ще обера кола. Почувам за дърво. Да. Ще обера кола тук. Ако намерим някъде. Добре бе. Да прескочи. Да бе. Че не пискаш ли къде има дърво? Огледай са. Гледай съм пък аз. Бой с кирчока. Туто и беше. Той беше от тази. Намерим две овце. Овците. Може да направим вече на лево. И у мене 3 намери даже. Да, виждам. Тук си спусна на прасе. Вземи. Дай ми пържа. Ела тука, бе. В мината няма нищо. Я виж колко дърво има отсреща. Има и тръстика даже. Така. Я отиде. Докъде ти съм? Охо, има и от дъбо тъмното дърво. Сега ще бирам тръстиката и... У мен има точно... О, 2 легла! Вече имаме 2 легла. Добре. Къде, бе? Отивам за дърво. Дай отсреща, че по-близко. Ама не, там има от и черното. Да, бе. Не знаеш, че ще не трябва пясък? Мале се. Ама, добре, сега да Аз с вземем. който киричок съм. Киричок. Да. Дирвиния. Не са лигави, иначе ще убият вече. Къде бягаш, бе? За дърво. Стив. Стив е слабак. Стив ли съм? Стив си. Ага. Стив си. Не съм. Стив си. Я да видя. Виж, Стив си. Виж ли, Стив си. Да. Стив си. Че Не Стив. съм. Че Стив. Не. Намерих си крава и прасе. Моите са. Не бъд, че пляс. Камерата ми ходи накъде ти иска. Чай да ги взема и започвам да взема дърво. Да взема кравата и прасера. Що ли кравата е? Ще се усиля малко звука. Да може хората, които гледат да чуят. Човек не знам защо, обаче вече имам много гледане.
откъдето взимам от челното дърво, защото ще прекъсвам. Верно. Какво стана? Тук Не падна. Някаква мина. буде. И то голямо. О, колко? Чуди него. Какво чакаш? Нека ми падне надолу. Не, дървата ми ще изхъпи само за едно дърво, човек. Смяташ ли? Не, никой не звъни. Да. Айде, седянката. Разбрана, нали? Ще ли направи сервера? Ако искаш чуди за този епизод, искаш? Ми да. Ще само да се добера тук ти дървото и ще приключим с епизода. Ще има епизоди на Clash Royale, само казвам. Аз ще Добре. Те, аз направих доста добре. Ще взема още едно дърво и... Има едно прасе при тебе. Малко съм болен. Не съм болен. Мразя съм болен. много ганчо и температура. Какво се къди? Къде ми се крие? Няма да бягаш. Няма да бягаш от бата. Туп. Опа! Беше без да искам. Да, без да се. Хубаво е, той само игра. Виждаш ли ме къде съм? Не. Аз се виждам. Къде си? Видях цай там, подскачам като някакъв А, план. да, аз то видях. Хора, той не знам дали за вас беше смешно, но за мен беше отлежа. Да знаете, че понякога може да има мини игрички с Neon Booster 23, като и той. Правим си един сървър. Да, мога да направим пак. Да, може. Може да знаете, че може да има и сервер PvP. В тази тук ли падна? Трава. Овца. Голяма. Къде се да седи фиданка? Вие се пускате? И там нататък ще видиш. Сложи, че ще бих. Куче. Не знам, че си на толкова малко. Аз ти мялкам, ти ми осъзнаваш. Аз отида знам пак колко значи Айде, твоето мялкане. кирчока ми замина. Чурлери са във никой. Го тука. Го тука при мене. Аз тук ще приключвам с клипът. Надявам се да ви харесва. Благодаря, че го гледахте. С мен беше Neon Booster. Неон Електрушна 123. Да, изключвам моята изискам. И аз ще приключвам с моя клип. Благодаря, че го гледахте. И довиждане.